ще направя едно така кратко резюме за състоянието на строителния сектор, така както го виждаме ние от камерата, след което доцент Линков ще ви запознае с резултатите от така наречената процедура по член 20 или както беше известно до сега годишно потвърждаване на строителните фирми. И по организационни въпроси ще отговаря и господин Бойков. Той скрито въпроси имате после към нас. Ще опитаме да ви отговорим. Като цяло строителните обеми през последните години са обезпокоителни. Това число е за 2011 година. Но добрата прогноза, ако може да се каже, че е добра прогноза по пътя на оцеляването, че спада в сектора се очаква да спре в края на второто полугодие на 2011 година. Ще посоча някои цифри за 2010 година, тъй като там цифрите са точни. През 2010 година това, което е отчетено официално и от Националния статистически институт, е, че спада в строителната продукция е с 7 милиарда 557 милиона или с 39,2% спрямо предшестващите периоди. В сградното, това е за общата строителна продукция, в сградното строителство спадате с 49,2% или с 5,6 милиарда, а в гражданското строителство бележи ръст през 2010 година с 24,7% или с 1 милиард 957 милиона спрямо предшестващата година. Какво обхваща гражданското строителство? Това са обектите, които всички се интересуваме, в които всички много се афишират. Това са инфраструктурно строителство, строителство на водопроводи, канали, пречиствателни станции, магистрали, пътища. Това е публичното строителство. Продукцията като цяло през 2010 година, в сравнение с 2009 година, е намаляла с 40%, а в сравнение с 2008 година, която е върхова година в нашия сектор, е намаляла с 54%. 2010 година премина под знака на оцеляване и силна конкурентна борба, като средно приходите от строителство на големите фирми е спаднал с 12% през 2010 година. Какво се случва през 2011 година? Данните са за първото тримесечие на 2011 година. Общата строителна продукция бележи ръст с 0,2% спрямо 2010 година. С първото тримесечие на 2010 година. Като сградното строителство има ръст от 8,4% в сравнение с първото тримесечие на 2010 година. За съжаление обаче, през първото тримесечие на 2011 година има спад от 8,9%, почти 9% в гражданското строителство. Централният професионален регистър има зад гърба си 4 приключени изцяло години. През януари месец тази година, на базата на натрупания опит през първите 3 години, беше взето решение за преструктуриране на системата на Централния професионален регистър и де-факто тази година той започна да се превежда в съответствие с това решение и резултатите, които сега очакваме, са плод и резултат на именно това преструктуриране. От гледна точка на законовата рамка, аз просто ще си позволя буквално да прочета един член от Закона за Камарата на строителите. Това е член 20, алинея 2, който гласи: строителят представя ежегодно до 30 юни в комисията по регистъра годишен финансов отчет и удостоверение за наличието или липсата на публични задължения за изтеклата финансова година. А в член 21, алинея 1, точка 4, това са условията, при които вписан в регистъра строител се заличава
гласи неизпълнението на задължението по член 20, алинея 2. Или с други думи, всеки един вписан в Централния професионален регистър на строителите строител, който до 30 юни не изпълни условието да представи по процедурата годишен финансов отчет и документ от данъчната администрация за своите задължения, той следва да бъде залечен. Или с други думи, ежегодно, един път в годината и то по средата, ако ми позволите да ползвам по-така свободен език, имаме преброяване на дивите зайци. И какъв е отстрела към дадената дата. През тези 4 години, вероятно всички се досещаме, че динамиката на вписване в Централния професионален регистър и заличените за съответната финансова година, ако сега ги подредим като числа, макар редицата да не е много дълга, ще имаме 5 цифри, най-вероятно, ако те бъдат подредени в тази последователност, вие самите ще можете да си правите своите анализи и тези числа да ги прочетете по ваш начин, поради което аз сега ще ги изброя бавно, за да можете да си ги запишете. Споменавам годината, за която е трябвало да бъде представен годишният счетоводен отчет. Значи, на база счетоводни отчети през 2007 година, тяхното подаване като реализация е станало през 2008. Значи, 2007 година са заличени 167 строители от вписаните. 2008 година финансов отчет, реализация през 2009 са заличени 1020. Финансов отчет за 2009 заличени през 2010 1270. И финансов отчет 2010 заличени сега в 2011. Между прочим, тук трябва да направя едно уточнение, че решението за заличаване на строителите, цифрата на която сега ще спомена, предстои да бъде взето на 28 юни този месец. Има насрочено заседание на комисията, където прогнозата, която е изготвена, и резултатите, които са получени, де-факто ще бъдат облечени в едно решение. Та последната цифра за тази година е 578. Две срещи проведахме. Имаше обратна реакция, мисля, че в една статия на Гинка Чавдарова, на колежката. Пратили сме списъка. Това, което имате при вас, е кратка информация. Ние сме пратили фактурите и плащането. Това, което сме събрали, ние бяхме събрали за около 60 милиона лева по общини, както е там, по общини и по проекти и по видове. Какво се случва там обаче? Повечето задължения, които са на общините към фирмите, са по оперативни програми. И по САПАРТ, и по ИСПА. Там има много сложни взаимоотношения между общините и държавата, но нас това не ни касае и ние сме го обяснили, защото ние имаме договор с общините като фирми. И оттам се натрупват, това са неплатени средства главно по оперативни програми и по предприсъединителни фондове. А колкото до държавата, винаги за ваш ориентир около 50 до 60 милиона главно от регионалното министерство са текущи плащания, които висят като текущи плащания, тъй като знаете, че там има един срок, който от 3 става на 6 месеца по плащане на фактури, одобряване на сертификати по програмите и така нататък. И тази сума стои винаги.
Нормално е до 100 милиона да имаме чакащи плащания, когато имаме сериозни обеми. В момента са някъде там към 40-50 и главно АПИ има да плаща. Агенция Пътна инфраструктура има да плаща. Имаме малко, около 15 милиона залежали плащания още от 2007 година даже, които още не са изчистени по някакви съображения юридически, проверки и тем подобни истории. Има спорни, но те са много малко, към 15-16 милиона. Това е АПИ. Главно задълженията. Министерството главно работи като бюджет през Агенция Пътна инфраструктура. И горе-долу това задължение. Другите министерства, които ние имахме, правосъдие, отбрана, всички, които се сетите, са се изчистили задълженията, имат текущи по договор, които са нормално в рамките на границата. Основно с АПИ се натрупва задължения, тъй като там са и обектите, които се изпълняват. И по оперативни програми. Какво решение може да стигнем с общините, освен да им блокираме сметките? И вече има към 34 общини с блокирани сметки. Знаете, че Конституционният съд отмени разпореждането, което беше в закона. Те го вкараха в закона миналата година, Конституционният съд го отмени и те отговарят солидарно за задълженията си по договори. Нашите фирми, след като не могат да си вземат парите и изпадат в тежки състояния, съдат общините. Това е единственото решение законово, което може да приложим към момента. Иначе с диалог всички признават, че е така, но реализация няма. Въпросът е, пак ви казах, между общината и държавата. Тъй като общинските бюджети са функции на държавния бюджет, знаете. Главно по тия въпроси. Колеги, аз благодаря за вашето участие.